Какво направих? Не! Здравейте, аз съм Шаро Хигас и както вижте не сега ме Депът и Дингъл и това е една нова игра, която много наподобява на Octodad. Както вижте има стори, ако желаете ще започне стори, но днес ще започваме с един от трилите. Така, да видиме. Имаме няколко опции, аз ще избера е това, или това, или... Предпочитам това да изберам. Така, както виждате това са ми бутоните, W-то ми е лявата ръка, A-то ми е... Също това ми е лявата, W-то ми е дясната. Така се движиме, така се въртиме, играта е ужасяващо трудна. Особено когато нямам джойстик. Защо? Не ми позволява да си игра с джойстика. Това е много тъпо. Така. В момента сме плаващи гущери. Така. Не! Use control. Защо ми е контрола, бе? Хелп! Добре? Арде! Залепи се, бе! Не! Ох. Хора, не знам какво правя в момента, осъзнавате ли го? Аре бе, брат ми бе, аре бе! А, не, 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 не! Така. Не, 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 не. Играта е ужасяващо трудна, поне за мен. Аре бе! Аре бе! Отчаявам се. Защо камерата гледа постоянно нагоре, не мога да разбера. Пуснах... Йей! Спасих един човек! Ох, тука проблема в момента ми е, че... Камерата гледа постоянно нагоре! Защо, бе, брат? Защо? Ама... А не мога... Ще откача. Хвани се! Хора! Най-рейджващата игра ever! Оооо! Хванах се!
Оооо, да! Започвам да му сващам цаката. О! Оу, yeah! Ключ отгоре ме, бреме. Аре дай! Хеликоптер! Айде де! Пак му изгубихме цаката, бе, брат! Не! Не! Какво направих? Не! Добре. Завръщаме се. Не! Пак ли? Пак ли? Пак ли, бе? О, май гад! Окей, доке. Мани се, бе! Добре. 5 от 9. Ох, тъп крак! Ръка! Фото и да си. Айде! Чакайте, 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 чакайте. Трябва ми ръката. Натам! Брат ми! Моля ти се! Моля ти се, хвали се! Йес! Абе като ка... Оу, да! 6 от 9! Остават ни само 3-ма! О, добре. Двама! Ще доживея ли този момент? Направихме го! Хора! Минахме! 1 от 3 очетата. Супер! Това ще бъде всичко този клип. Надявам се играта да ви харесала. Сторито е много, много по-трудно. Така че, ако искате да гледате моите мъчения, харесате този клип, посетите коментар и се абонирайте за моят канал. Здраво мислите всеки ден. Бори чак с мен. Ще си ме следващия клип. Чао!